Здравейте! В това видео ще ви покажем как да подадете вашето заявление за предоставяне на допълнителни документи в случай, че сте заявили подпомагане по екосхемата за запазване и възстановяване на почвения потенциал, екосхемата за екстензивно поддържане на постоянно затревените площи и/или интервенцията за обвързано с производството подпомагане на доходите за плодове. За целта, след като се идентифицирате в системата за електронни услуги с вашето потребителско име и парола, избирате бутона Заявления. В случай, че чрез вашия потребителски профил имате достъп до повече от едно УРН, от падащото меню Бенефициент избирате за кое УРН желаете да подадете информация. След като сте избрали бенефициент, от падащото меню Направление избирате Директни плащания, Схема Документи за заявяване през СЕУ и Прием ДДП кампания 2023. Ако за кампания 2023 нямате подадено заявление за подпомагане през системата за електронни услуги, а сте извършили подаването в офис на Общинска служба земеделие, на екрана следва да ви се визуализира съобщение "Няма намерени данни" или ако имате създадени записи, техният статус следва да е архивирано, невалидно. В тези случаи е необходимо да създадете нов запис посредством бутона Създай, разположен в долния десен ъгъл на секцията. От прозореца, който ви се отваря на екрана, избирате банкова сметка и натискате бутона Създай. След като създадете този запис или в случай, че сте създали такъв, още по време на кампанията по подаване на заявленията за подпомагане, е необходимо от горната част на секцията да изберете таб "Данни за допълнителни документи по ЕКО-ЗВПП, ЕКО-ПЗП и ИП". Именно в тази секция е необходимо да попълните и изпратите допълнителните документи, в случай, че сте заявили подпомагане по някои от посочените интервенции. За целта посредством бутона Създай заявление е необходимо да създадете запис. След като сте създали запис, избирате бутона "В процес на въвеждане" от колона "Статус на заявлението". От падащото меню "Позволени преходи" избирате "Зареди данни" и натискате бутона "Смени статус". По този начин данните от вашето заявление за заявените от вас интервенции автоматично ще се заредят в съответните секции. След като сте заредили данните, е необходимо да достъпите секциите посредством бутона "Редакция", разположен в колона "Документ". В горната част на страницата, която ви се визуализира на екрана, се съдържат полетата, посредством които е необходимо да прикачите допълнителните документи по изброените интервенции, след като същите бъдат заверени от агроном, както и сканирана диплома на агронома, заверил документите. За да генерирате файловете, които в последствие следва да бъдат заверени и прикачени обратно в системата, е необходимо да пристъпите към попълване на информацията в следващите няколко секции, в зависимост от това по кои от интервенциите сте заявили подпомагане. В първата секция "План за управление на хранителните вещества в почвата" са се заредили всички парцели от вашето заявление, за които сте отбелязали екосхемата за запазване и възстановяване на почвения потенциал. За всеки един от тези парцели е необходимо да въведете информация в таблицата, както следва. В поле е внесено количество азот от неорганичен происход, килограм на хектар, не повече от 90% от потребностите на културата, посочвате общото количество внесен азот от неорганичен происход. Въведената стойност следва да бъде изчислена от вас в килограми на хектар. В раздел "Първи вид продукт" в поле "Осигурено количество общ азот" в резултат от внасянето на органичен подобрител, съгласно указанията за прилагане на продукта от регистъра на БАБХ или в съответствие с регламент 2019-1009, посочвате внесеното количество в натура на дадения продукт. Ползваното количество следва да бъде съобразено с указанията за прилагане на продукта по регистрация в БАБХ или съгласно указанията за употреба на производителя, за продукти без задължителна регистрация, съгласно регламент 2019-1009. В поле "Вид на органичния подобрител" посочвате видът на употребения продукт, като от падащото меню избирате между органичен подобрител, органичен тор, микробиален тор или растителни биостимуланти. В следващото поле "Търговско наименование на прилагания продукт" се посочва търговското наименование на продукта, съгласно регистрацията в БАБХ, или наименованието на продукта без задължителна регистрация, съгласно регламент 2019-1009. По аналогичен начин се попълват полетата от раздел "Втори вид продукт", само в случай, че сте използвали втори продукт на същия парцел. В
поле сертификат номер на органичен подобрител, органична тор, микробиален тор, растителни биостимуланти в съответствие с регламент 2019-1009, посочвате номер на удостоверение за регистрация в БАБХ. В случай, че ползваните продукти са по регламент 2019-1009, полето не се попълва, като продуктът трябва да е етикетиран съгласно регламент 2019-1009. В поле осигурен азот в резултат на внасянето на органичен подобрител, произведен в обект, регистриран по член 229 от Закона за ветеринарно-медицинската дейност, посочвате употребеното количество на дадения продукт, произведен в обект по член 229 по Закона за ветеринарно-медицинската дейност. Ползваното количество следва да бъде съобразено с указанията за прилагане на продукта. Въведената стойност следва да бъде изчислена от вас в килограми на хектар. В полето номер на удостоверението за регистрация на обекта по член 229 от Закона за ветеринарно-медицинската дейност посочвате съответния номер на удостоверението за регистрация на обекта. В следващото поле е осигурен азот в резултат от внасянето на органичен подобрител, съгласно издадено становище от областна дирекция по безопасност на храните, посочвате внесеното количество оборска тор, преминала процес по аеробно или анаеробно третиране. Въведената стойност следва да бъде изчислена от вас в килограми на хектар. В поле становище от областна дирекция по безопасност на храните по член 3, точка 20 от регламент 1069 от 2009 година посочвате номер и дата на становището на областна дирекция по безопасност на храните по член 3, точка 20 от регламент 1069 от 2009 година. Стойностите в следващите две полета осигурен азот от органично наторяване не по-малко от 10% от потребностите на културата в килограми на хектар и общо количество общ азот на парцела не повече от 150 кг на хектар се изчисляват автоматично, като за целта е необходимо да натиснете бутона "Изчисли". След като сте попълнили всички необходими данни в съответните полета, е необходимо да запазите информацията посредством бутона "Съхрани". Информацията относно плана за управление на хранителните вещества може да попълните и чрез бутона "Табличен изглед", където ви се предоставя възможност за въвеждане на данни за всички парцели едновременно. След като попълните информацията за вашите парцели посредством табличния изглед, е необходимо задължително да натиснете бутона "Запази", за да съхраните информацията и да се изпълни калкулирането на заложените формули. Посредством бутона "Назад" се връщате в основната страница на вашето заявление за предоставяне на допълнителни документи. За да попълните данните във вашия план за паша по екосхемата за екстензивно поддържане на постоянно затревените площи, е необходимо да изберете втората секция и да изберете моливчето, разположено под нея. На екрана ви се визуализират три подсекции. В първата подсекция "Пасищни животни, заявени по ЕКО-ПЗП" е заредена информацията от вашето заявление за броя на заявените животни по категории, животинските единици за един брой животно от дадена категория, както и общия брой животински единици на заявените животни за дадена категория. Във втората подсекция "Извършено пашуване" е необходимо посредством бутона "Създай" да създадете толкова записи, колкото са ви необходими, като за всеки един от тях е необходимо да попълните следните данни. В поле "Землище" е необходимо от падащото меню да изберете името на землището, в което се извършва или ще се извърши пашата. За попълване на поле "Площ хектари" е необходимо да натиснете бутона "Изчисли", разположен вдясно от полето. В поле "Вид пашуване" от падащото меню избирате вид паша, междудневна паша или ВМС, в случай че движението на животните се осъществява посредством ветеринарно-медицинско свидетелство. В секция "Период" в полетата "От дата" и "До дата" посредством бутона "Календар", разположен вдясно от полетата, избирате съответно дата на стартиране на пашата и дата на приключване на пашата. Полетата "Дни пашуване", гъстота животинска единица на хектар, спазена минимална гъстота 0,3 животински единици на хектар и спазена максимална гъстота 1 животинска единица на хектар, се изчисляват автоматично, като за целта е необходимо да натиснете бутона "Изчисли". След като сте попълнили всички необходими данни в съответните полета, е необходимо да запазите информацията посредством бутона "Съхрани".
Връщате се към подсекция "Извършено пашуване" посредством бутона "Назад", разположен вляво от бутона "Съхрани". Информацията относно извършено пашуване може да попълните и чрез бутона "Табличен изглед", където ви се предоставя възможност за въвеждане на множество редове едновременно, като добавянето на редове се осъществява посредством бутона "Нов ред". Изтриването на ред може да извършите, като маркирате желания ред и натиснете бутона "Изтриване". След като попълните информацията за извършеното пашуване посредством табличния изглед, е необходимо задължително да натиснете бутона "Запази", за да съхраните информацията и да се изпълни калкулирането на заложените формули. Посредством бутона "Назад" се връщате в основната страница за попълване на информация относно плана за паша. В третата подсекция "Спазен ли е минималният период за пашуване на землище", не е необходимо да попълвате информация. Данните в нея ще се изчислят автоматично след стартиране на автоматичните проверки по вашето заявление. Посредством бутона "Назад" се връщате в основната страница на вашето заявление за предоставяне на допълнителни документи. В секция "Таблица на използваните парцели" по интервенцията за обвързано с производството подпомагане на доходите за плодове се зарежда информацията за всички парцели от вашето заявление за подпомагане, за които сте заявили участие по тази интервенция. За всеки един от заредените парцели е необходимо отпадащото меню, разположено срещу поле "Плододаващо, неплододаващо", да изберете неговото състояние и да запазите тази информация посредством бутона "Съхрани". Информацията относно плододаващо, неплододаващо може да попълните и чрез бутона "Табличен изглед", където ви се предоставя възможност за въвеждане на данни за всички парцели едновременно. След като попълните информацията за вашите парцели посредством табличния изглед, е необходимо задължително да натиснете бутона "Запази", за да съхраните информацията. Посредством бутона "Назад" се връщате в основната страница на вашето заявление за предоставяне на допълнителни документи. След като окончателно сте попълнили информацията във всички приложими за вас секции, е необходимо посредством бутона "Назад" да се върнете до страницата за управление на вашето заявление за предоставяне на документи и да натиснете бутона "Преглед за валидност", разположен в колона "Операция Действие". Системата извършва проверки и визуализира резултат, като ако са установени невалидни данни, е необходимо да ги редактирате и отново да проверите валидността до получаване на резултат "Няма невалидни атрибути". В случай, че в прозореца, който се показва, има посочени несъответствия, може да достъпите секцията, в която е необходима редакция, посредством натискането на бутона "Редактирай", разположен вляво на несъответствието. След като получите резултат "Няма невалидни атрибути", затваряте прозореца и натискате бутона "В процес на въвеждане", разположен в колона "Статус на заявлението". От падащото меню "Позволени преходи" избирате "Приключване на редакция" и натискате бутона "Смени статус". Заявлението преминава в статус "Приключена редакция". От същата колона "Статус на заявлението" избирате бутона "Приключила редакция" и от падащото меню "Позволени преходи" избирате "Стартиране на автоматични проверки" и натискате бутона "Смени статус". В колона "Операция Действие" се изписва съобщение "Изчаква се резултат", като за да бъде визуализиран е необходимо да обновите секцията посредством бутона "Обнови". Ако сте следвали стъпките, които извършихме до момента, вашето заявление би следвало да премине в статус "Проверено с фатални грешки". Списъкът с грешки може да достъпите, като от колона "Документ" изберете бутона "Преглед" и след това изберете последната секция "Грешки от автоматични проверки" и натиснете върху моливчето. На екрана ви се визуализират две подсекции – "Предупреждения" и "Фатални грешки". Достъпвате последователно и двете секции и се запознавате с текстовете на съдържащите се съобщения. В секция "Предупреждения" се съдържат резултатите от извършените автоматични проверки, които имат за цел да ви уведомят за установено несъответствие, но въпреки това вие имате възможност да продължите напред, без да предприемате действия по тяхното отстраняване. За разлика от това, в секция "Фатални грешки" се съдържат резултати от автоматични проверки, които не ви дават възможност да продължите напред, преди да ги отстраните. Ако в секцията "Фатални грешки" на вашето заявление за предоставяне на допълнителни документи са налични други съобщения, освен тези за липсата на прикачени документи, то е необходимо да ги отстраните
като от бутона за промяна на статус на заявлението изберете позволения преход за отключване на редакция, коригирате въведената от вас информация и отново приключите редакцията и стартирате автоматичните проверки по познатия вече начин. Ако в секцията с фатални грешки на вашето заявление е на лице само грешката, не са прикачени задължителни документи, то може да продължите напред към генерирането на файлове за заверка от съответните лица. За целта от секцията, разположена вляво на вашия екран, избирате данни за допълнителни документи и натискате бутона, разположен пред надписа заявление. Отваря ви се секция, в която е наличен бутон печат, след натискането на който ви се отваря прозорец с линкове за сваляне на файлове, съдържащи попълнената от вас информация. Натискате върху избран от вас линк, в резултат на което на вашия локален компютър се сваля файл в PDF формат. Именно тези файлове следва да разпечатате, да проверите внимателно съдържанието им и да ги предоставите за заверка от съответните лица. След като разполагате с сканирани файлове на заверените документи, е необходимо посредством бутона "Проверено с фатални грешки" от колона "Статус на заявлението" да изберете прехода "Отваряне за редакция" и да натиснете бутона "Смени статус". Посредством бутона "Редакция" от колона "Документ" достъпвате вашето заявление за предоставяне на допълнителни документи и прикачвате всеки отделен документ срещу името му. За да прикачите файл, избирате бутона "Приложи файл". В прозореца, който се отваря на екрана, натискате върху бутона, разположен срещу надписа "Файл", намирате съответния файл от вашия локален компютър, избирате го и натискате бутона "Open", след което натискате бутона "Качи файл". На екрана се извежда съобщение "Успешно качване на файл", като посредством бутона "Назад" е необходимо да се върнете в основната секция и да продължите скачването на останалите файлове по аналогичен начин. След като прикачите всички необходими файлове, е необходимо да натиснете бутона "Съхрани", разположен в долния десен ъгъл на секцията. Посредством бутона "Назад" се върнете до страницата за управление на вашето заявление за предоставяне на допълнителни документи. Натискате бутона "В процес на въвеждане", разположен в колона "Статус на заявлението", и от падащото меню "Позволени преходи" избирате "Приключване на редакция" и натискате бутона "Смени статус". Заявлението преминава в статус "Приключена редакция". От същата колона "Статус на заявлението" избирате бутона "Приключила редакция" и от падащото меню избирате "Стартиране на автоматични проверки" и натискате бутона "Смени статус". В колона "Операция действие" се изписва съобщение "Изчаква се резултат", като за да бъде визуализиран е необходимо да обновите секцията. В случай, че вашето заявление е без грешки или са установени само предупреждения, които не желаете да отстранявате, може да пристъпите към изпращането му за зареждане в ИСАК. За целта натискате върху бутона, разположен в колона "Статус на заявлението", и от падащото меню "Позволени преходи" избирате "Изпращане за ръчно зареждане в ИСАК" и натискате бутона "Смени статус". Заявлението преминава в статус "Чакащо ръчно зареждане в ИСАК". Важно е да се отбележи, че докато вашето заявление не бъде заредено в ИСАК, от служител на Държавен фонд "Земеделие" имате възможност посредством бутона, разположен в колона "Статус на заявление", да го отворите за редакция, да редактирате желана от вас информация, като задължително условие е да генерирате и заверите отново съответните файлове и да преминете през всички извършени до момента стъпки до получаване на статус "Чакащо ръчно зареждане в ИСАК". В противен случай не бихте имали валидно подадено заявление за предоставяне на допълнителни документи. След като служител на Държавен фонд "Земеделие" успешно зареди изпратените от вас данни, вашето заявление преминава в статус "Редактирано в ИСАК". Ако това видео ви е било полезно, може да се абонирате за канала на Държавен фонд "Земеделие", за да може видеоуказанията, които публикуваме, по-лесно да достигат до вас.